И така, да видя какво ми предлага следващата част от разходката. Чърс Палас. Някакъв музей, който е на 15 метра под земята. Гледам. Така, някакъв тунел. Ой, влизам. Ще по-добре спра снимането. Това, което мисля, че виждам, всъщност да, е лед. Ама чист лед. Сещането е сюрреалистично, честно. Лед. Значи сме в глечер, всъщност. Боже миле. Всичко това е изкопано в глечер. Unbelievable. Тук ми се ще да възкликна. Das ist unglaublich. Да. Тук в парапета на това стълбище си е направен от чист лед. И да, разбира се, ще се кача. Божечко да не се прибия. Отзор да снимам всичко, което виждам. В ледена пещера никога не съм била. Със сигурност не бих искала да замъркна тук и да остана сама. Тук съвсем очевидно има парзалка в вечера, която не знам как се ползва. Вероятно трябва да си взема нещо, на което да седна, след което да се пусна. Би било интересно преживяване. Питам как става. От галериите на този подземен дворец е изцялка на целия пейзаж на Матерхорн. В земния лед. Включително и Матерхорн. Като изглежда почти невъзможно. Но е направено. А между другото тези парапети от лед са супер хлъзгави. Но никой не се налага да се хваща за тях.